4 китайски правителствени кораба навлязаха в района на спорните острови Сенкаку, администрирани от Япония. Китай продължава да настоява, че зоната е нейна територия. Напрежението нарасна през септември, когато японското правителство реши да национализира няколко от тях, купувайки ги от частния им японски собственик. Пекин незабавно реши да изпрати 6 кораба към архипелага, а с мълчаливото одобрение на властите в Китай започнаха антияпонски манифестации. Протестите събраха десетки хиляди души в множество китайски градове. Китай определи като тежко нарушение на териториалния си суверенитет намерението на Япония да купи от частно лице групата острови, които китайците и японците наричат с различни имена, но са известни като Сенкаку. Посланникът на Китай у нас нарече последните събития по спора сериозно накърняване на националното чувство на 1 милиард и 300 милиона китайски граждани. След бурни протести Китай заяви, че е готов да преговаря, но според Япония няма основание за разговори. По темата Валери Маринов. Закупуването на спорните острови от правителството на Япония Китай намира за напълно незаконно и недействително. Посланника на страната у нас Гуо Яджоу определи това като нарушаване на суверенитета на Китай и умишлен скандал. Японската страна трябва да поправи грешките си, свързани с закупуването, да спре всички дейности, които накърняват националното чувство на китайския народ и нарушават териториалния суверенитет на китайската страна, и да разрешим заедно този конфликт чрез мирния диалог и заедно да създадем добри условия за развитието и нормализирането на двустранните ни отношения. За БНТ посланника на Япония в България заяви, че за неговата страна и исторически от гледна точка на международното право островите са суверенна японска територия, ефективно управлявана от Япония. Не съществува проблем с собствеността им. Териториалните претенции на Китай са от 1970 година, след резултати на проучване за наличие на петрол. Неотдавна прехвърленото право на собственост върху японската държава е залог за по-добро управление на островите, поддържане на мира и стабилността. Това не касае други страни и региони. Япония разбира, че добрите отношения с Китай са от изключителна важност за мира и стабилността в Източна Азия и ще развива сътрудничеството и в бъдеще. Китай и Япония се позовават на различни документи в претенциите си към 5 малки безлюдни острова. За Китай това са свидетелства от времената на династиите Цин и Мин и карти от 19 века след Втората световна война, декларацията от Кайро и Потсдамската декларация. Япония казва, че е стъпила на островите в края на 19 век, защото не намерила следи от друго присъствие и приема за меродавни японско-американските договори от 1951 и 1971 година. Когато преди 40 години двете страни установиха дипломатически отношения, Пекин и Токио се разбраха да отложат във времето спора за островите.